Ще се самоубия по-добре. Какви тия работи, бе? Ти добре ли си, бе, човек? Майко мила. Ма ще наеба, бе! Ти ко мислиш, че няма да те наеба? Тук ще ти пукна газа. Да, бе, той та майка, бе. Ай, назад. Отврат. Извратеняк. Боли викаш да му огрее слънцето да стане. Много гнусен дъртак, много. И аз ако мина една... Къде се без ти къде вървиш от газа ти капки кръв? Ма е си гнусен. Папи кръва, ама моля... Имаш най-гнусната шофьорска болест, ма е сил и хеморит комбинирано. Викаш дано Господ да ми даде папаза. Господин хеморит. Господин хеморит. Ама... Я кажи като ходиш да пекаеш как още 3 минути се оливаш в крачова, кранчето ти тече. Ама дай аз да ти го натръска Дъртанян. Кажи как се оливаш по крачова ти. Не ти стиска простатата, не ти работи. Още 3 минути тече, чучурата тече в газите. Пази, извади го да пробва. Мокри с обувките, като пикаеш. О, мама ти да Господин Памперс. Има да викаш, извади го да пръдна. Много клипчета гледаш. 2000 Много клипчета гледаш. Сега пак ще думкаме, парцал. Сега пак ще издумкаме. Чакай. Ние не играем като те момници с автоклик. Като твоите ботове. Ние играем умно на спида. Ние играем на спида. Ние играем тактично на спида и те гасим. Ще ми угасиш кура, стига ти толкова вече. Още две рози, големи спидове дава, защото има заредили. Браво, браво. Вече ти си победител, аж ма фани за кура вече. То си фани ли спида изобщо без тия ботове с автоклик? Ще фани той тия ботове. Всичко е по 2 патенца, всичко е по 2. Да го наказим с 2 ръце.